аз бих дал гласност на природата и на това, което тя може да ни научи, посоката, в която тя може да ни покаже. И слушайки се в нейния глас, според мен можем наистина да стигнем до места, които не сме си представили, просто защото процесите, които виждаме навсякъде, естествено съществуващите и възникващите изначално от планетата Земя и като цяло от просто околната среда, според мен могат да се прилагат на толкова много нива и в толкова много индустрии, в толкова много проекти и винаги, както аз винаги използвам природата за вдъхновение в моите проекти. Смятам, че наистина нейният глас е гласа, който ще ни отведе до прогреса и ще ни покаже кой е най-правилният път, защото ние сме част от нея, тя е част от нас и според мен винаги трябва да чуваме вътрешния си глас и тя е точно това.